Здравейте хора! Днес ще играем Eat Venture. Това пак е игра, която намерих за първи път. И ще я играя за първи път. Значи човекът взима доставка, трябва да прави лимонада. О, тук можем да апгрейдваме. Вече лимонадата ми кърти. Струва 9, мисля, че долара са това. Вече струва 10. Между другото, много приятна музичка има. Това са апгрейди, може би? Да. Място за още един човек, който да чака. Ще събирам, за да добавя още един касиер. Не касиер, а такъв, който прави лимонади. Айде сега вече ще имам достатъчно пари. Да, купувам го. О, мага, тук хората се разопаковат. Това е супер странно. Помислих си, че трябва да го шамара, за да спре да спи. Но не е така. Сега е много по-добре с два работника. Плюс още една машина. Вече лимонадите ми струват по 34 долара. Това е скандално. Това ако беше в реалния живот, никой нямаше да иска да ми купува от лимонадата. Но в тази игра всички искат. То спич иска 2 лимонади. Нещо се построява. О, това вече от лимонадена станция. От лимонадена станция ще стане станция за такова, за храна. Да видиме. В първото нещо, което е станция за храна, няма нищо интересно. Вече лимонадата се прави доста по-бързо. За 2,5 секунди. Просто не мога да си представя как някой би купил лимонада за 63 долара. Вече има място за 3 клиента. Какво ще бъдеме? Първото е Сан Франциско. След това първия свят е Сан Франциско. Първо, лимонадена станция, такова за храна, камион за храна, кафе, фастфуд, драйв-тру и ресторант. И след това отиваме някъде другаде. Нямам си на представа къде. Още 3 нива и отиваме на следващото ниво. Още вече 2 нива.
Да видим какво има в настройките. Езици. Много малко езици, бе. Шестстотин и 11 парички. Максимален левел. 847 парички. Тук е за някакви напитки. И още нещо. Има шоп. Да видим какво има в него. Какви са тия боксове? Някакви неща ще ни дава. За джемове. Тук има доста неща. Апгрейдвам содата. Before, after. О, за всеки апгрейд ще ни дава джемове. Нещо има по-нагоре, но не мога да видя какво е. За всяко ниво, не за всяко ниво, за всяка звездичка. Ето сега ще видите. Само още един или два апгрейда. Ей сега. Този прави содата. Апгрейдваме и ни дава джем. Плюс още една машина, но аз нямам работник. Още един. Вече имам. Разопаковаме работника. Това е много странно. И вече отключвам следващото станция за хот-дог. Хот-догът струва 80 долара. Вече струва 100. Искам содата да ми струва 50 долара. Защото съм доста назад с парите. Ето вече е 50 долара и сега ще събирам апгрейди. 35 000 за някакъв BBQ. BBQ сос за хот-дог. Тази игра е горе-долу интересна. Но трябва да си го оставиш сам. Да си работят и ти нещо да правиш. Например, да се доходи до туалетна и ти го оставяш да си работят. И си отиваш до туалетна. Ще апгрейдна хот-дога. Защото вече на содата имам една звезда, а на хот-дога имам 0 звезди. Как имам 107 парички, хот-дога струва 108 и мога да си го купа. И още една станция за хот-дог. $319.
Един хот-дог струва 319. И как правят хот-дог от машина? Много ми е странно. Искам и мен да ме научат да си направя бизнес така бързо да си таковам хот-дога. Бързо правене на хот-дог. Ега си хот-дога. Вече содата има 2 звезди. Колко струва? $219. Хот-дога струва вече 402. Трябват ми 1000, за да си купа още един касиер. Вече мога. Разопаковаме касиера. Искам да видя какво има нагоре в парка. Искам содата да ми стане на 3 звезди, за да е супер скъпа. То не, че сега не е. Но искам да е още по-скъпа. Ще видя пак дали мога да си купа нещо от чупа. Не мога да разбера какво е това. Вече сме популярни. Какво става, бе? Някой пищи, но не ме интересува, защото аз в момента снимам видеото навънка. И някой се изпищя, като маймуна. То хот-дог се прави 10 секунди. Трябват ми $5000, за да се прави по-бързо. Още малко апгрейди ни остават. Взимайте поръчки, правете парички. Буквално хот-дога има на първа звезда и е на 21 левел, пък струва $745. Содата е на 35 левел и е с 2 звезди и струва $438. Пейчици има тук, само виждаме пейките и това може би е фонтан. Нагоре, дето е. Искам вече хот-дога да струва $1000. След малко това вече ще струва $1000. Не 1000, а $2000. Точно колкото ми трябваха. Вече содата е 2 пъти по-скъпа и тя е $1100. Всичко поскъпна, инфлация, какво се каже. Хот-дога се прави за 5 секунди. Те с май са изкукали от играта. Искат да им апгрейдна содата и хот-дога на
50 левел. Как ще стане той? Лесно. Просто трябва да се съберат парички. Small box, big box, mine box. Не искам да купувам джемове. Беги. Някакъв пич е искал 3 хот-дога. Мечтата му се сбъдна да изяде 3 хот-дога. Трупайте парички, работници. Давайте. Касиерите ще са по-бързи. Това изглежда добро. Ще събера 10 000 долара за още един касиер. Разопаковаме касиера. Още 3 нива и ще апгрейдна содата на максимален левел. Вече останаха 2 нива. Какъв е той, дето искаше 4 соди, бе? Само още един левел ми остава. И то е 19 000. Защо спът тия като има поръчки? Вече е на максимален левел и содата струва 5000 долара. Това е скандално. Това ако беше в реалния живот, до сега да съм милиардер. Ако така хората си купуваха хот-дози и соди, постоянно се редяха на опашки и да са толкова скъпи, просто не мога да си представя какъв щях да съм. Щях да съм в най-луксозната къща, но не това искам. Защото не е хубаво да си толкова наперчен, че си богат или нещо такова. Това е лошо. И не е хубаво само да искаме, а трябва да сме доволни на това, което имаме. Всеки го е чувал, но и аз ще го припомня. Ще поизчакам да потрупам малко парички, ето. Ще изчакам да стигна до 100 000 долара. Само да си купа BBQ сос. Оу май! 11k. Вече имам точно 100 000. Да си купа ли буст по 2 за 5 минути? За реклама. Взимам го. Хомага. Каква е тази реклама? Това е най-странната игра някога. Бързо да се маха.
кафе. Бързо, работници, работете! Изкарвайте ми парички! Така. Бях до туалетна. Ако се питате защо не говорех толкова време. Да. Още един апгрейд. И след като си купа следващата станция, мисля да спираме. И ако искате още на тази игра, харесвайте видеото и се абонирайте за канала. И купуваме следващото. В следващото видео ще отворя... сега ще го отворим. Някаква шапка. Какво дават? Плюс 3%. И в следващото видео ще разцъкваме още. Чао и до следващия път. Ако искате още на тази игра, се абонирайте за канала ми. Чао!